Здравейте! Аз съм Борис Рангелов, а вие сте с възможно най-практическия курс по продуктов мениджмънт, който ще намерите в интернет. Реших да го направя абсолютно свободен, защото получих много добра обратна връзка от хората, които се записаха за него, когато той беше с безплатна и задължителна регистрация. Няколко думи за мен първо. Аз съм Борис, през последните повече от 10 години се занимавам с софтуер, като съм бил в началото програмист, после от 7 години насам съм продуктов менеджер в малки и големи компании, в стартъпи, в големи корпорации, така че съм видял и 2200 в продуктовия менеджмент и се радвам да споделя този опит с вас. Този курс е насочен основно към хора, които искат да започнат като продуктови менеджери, но и такива, които искат да надградят своите знания. Давам някои интересни формули и начини за справяне с ежедневни предизвикателства, които продуктовия менеджер среща. Освен това съм организатор в Product Tank София, може да я намерите Product Tank София Community в Facebook, където споделяме информация за предстоящи събития в областта на продуктовия менеджмент, които самите ние организираме, и всякакъв друг тип полезна информация и дискусии. Имам и, освен това, стартъп опит, като, например, BRBG. Това е проект, който продадох миналата година. Беше най-популярната абонаментна кутия за бира в България с повече от 10 000 клиенти. И също така съм съосновател на Българската асоциация на софтуерните продуктови менеджери, с която популяризираме продуктовите знания в България. Няколко думи за това какво днес ще разгледаме. Какво е продуктов менеджмент, някои основни насоки за това какво прави продуктовия менеджер, също така продуктови екипи, основните характеристики на продуктовото мислене и няколко думи, много интересна статистика също така за пазара на продуктови компании в България. Започваме с това какво е продуктовия менеджмент. Изключително интересна тема и ако съберете 5 продуктови менеджери в една стая, ще получите 5 различни отговора по този въпрос. Много интересно е, че има продуктови менеджери във всяка една компания, която произвежда нещо в света. Например, фармацевтичните компании имат също продуктови менеджери, но там продуктовите менеджери са хора, които има опит в разработката на лекарства, фармаколози, фармацевти, всякакъв такъв тип специалисти, които освен това имат и бизнес знания. Това е продуктовия менеджер в една фармацевтична компания. В Amazon, например, или Ozon.bg, продуктовия менеджер може да е човек, който отговаря за продуктовото развитие в смисъла на това какви продукти се предлагат в определена категория. Например, книги. Какви точно книги може да си купите в Ozon.bg и Amazon. За това също отговарят продуктови менеджери. В днешния курс ние разглеждаме продуктовия менеджмент като софтуерен продуктов менеджмент. Тоест, от професията, която отговаря за това какво да се направи, как да се оформи като решение, на кого да се предложи. Това е контекста на днешния ни курс. Така, с две думи какво всъщност е продуктов менеджмент от гледна точка на теоретично представяне. Общото това е, което ще получите в 99% от курсовете, които ще посетите или ще намерите в интернет. Продуктовия менеджмент се занимава с това да разбере какво всъщност иска потребителя, каква е неговата нужда, но не какво казва, а каква всъщност е нуждата, върху която базираме всичко останало. Оттам нататък следва идентифицирането, откриването на нови продуктови възможности, дефинирането на решенията, какво точно да бъде доставено, както и наблюдение на продуктовия процес. Работа с технически екипи, всякакъв тип
day-to-day работа, свързана с репортинг, как се представя продукта, какво да се подобри на базата на този репортинг. Много интересно да се каже тук, че продуктовия менеджер трябва да има знания в много области. Не само в областта, в която е продуктов менеджер. Например, ако сте продуктов менеджер в финтех, трябва да имате познания по финанси, разбира се, но трябва да имате изключително добра техническа подготовка и то контекстуална техническа подготовка, т.е. да разбирате от технологиите, с които вашия продукт се разработва. Също така трябва да имате знания за бизнеса като цяло, как работи бизнеса, как се определя прайсинг, цялостна монетизация и така нататък. Също така познания за пазара. Изключително важно. Един популярен мит, който аз искам да разбия, че CEO-то на продукта е описание за продуктовия менеджер. Това за мен не е вярно. Тук един цитат съм изкарал от Марти Кейгън, който също се опитва да дефинира какво е продуктов менеджмент и какво трябва да прави продуктовия менеджер. Марти Кейгън, впрочем, може да намерите в YouTube много негови видеа. Той е един от уважаваните мислители в областта на продуктовия менеджмент. Той казва, продуктовия менеджер, повече от всяка друга роля, е крайния отговорен за успеха или провала на един продукт. Така може да го кажем. Но продуктовия менеджмент не се занимава с това да определя цялостна бизнес насока. Това го прави CEO-то на компанията. И продуктовия менеджмент винаги трябва да се съобразява с това каква е насоката на бизнеса. Може да си представите като един кораб, който се движи, CEO-то на компанията определя дали е посоката, на която да се движи. Например, на север се движи, това е, кажем, експанзия. Вие продуктовия менеджмент е тази функция, която опъва платната. Така ги опъва, че да движи целият кораб в посоката, която менеджмента или C-level на компанията решава. Много интересен репорт имаме от Product School, една от уважаваните компании в областта на продуктовите знания и продуктовите умения. Те пуснаха един репорт, според който продуктовите екипи вече отговарят не просто за техническата разработка, имат много по-големи очаквания към тях и отговарят за растежа на приходите на компанията и като цяло оборотите. Сега, тук много искам да обърна внимание на една много дискутирана тема за това какво е продуктов менеджер и какво е product owner. Няма точно превод за product owner, да кажем продуктов собственик. Продуктовият менеджер отговаря за по-high level се нарича стратегия, stakeholder management, репортване на продуктовото представяне, откриване на потребителските проблеми. А Product Owner се занимава на по-дневно ниво с разписване на изисквания, работа с техническия екип, управление на беклога. Беклога е списък от задачи, които има пред девелопмент екипа. Това е определението, много често срещано в Scrum. Също така, като казах Scrum, това е проектна методология за управление, Agile методология. В нея Product Owner е въведена с Scrum като дума, като тайтъл, така че за мен Product Owner е само роля в Scrum, която се занимава с увеличаване на стойността, която се доставя в конкретния спринт, а именно чрез управление на беклога, приоритизация, разписване на изисквания. Тук може да видите и Scrum процеса, може да намерите повече информация в интернет за него.
ако не сте запознати. И тук трябва да кажа още нещо свързано с частни случаи, като например Revolut. Revolut е компания, където няма продуктови менеджери, там има само продукт оунъри, които по дефиниция имат бюджети, управляват екипи, има хора, които репортват на тях и така нататък. Много важно. Каква пък е разликата между продуктов менеджер и project менеджер? Много често ми се е случвало и на мен, идва рекрутър да кажем и казва, имаме страхотна позиция за project менеджер. Аз казвам, аз не съм project менеджер. И тук искам да направя още една разлика между продуктов менеджер, продукт онър и всякакъв такъв тип продуктов специалист и project менеджер. Може да така най-общо да определим. Продуктовия менеджер се занимава с това да отговаря на въпросите защо, какво и кога, а пък Project Manager се занимава с отговор на въпроса как. Как да бъде доставено нещо в определените от продуктовия менеджер, да кажем, времеви рамки, в определени от продуктов менеджер, таргет група и така нататък. Сега, за продуктовите екипи, много хубаво видео от Марти Кейгън, който споменах по-рано, The Nature of Product. Може да го намерите в YouTube. И искам да въведа една теория за продуктовите екипи, която всъщност е теория на Марти Кейгън. Той казва какво различава най-добрите компании в света. Google, Apple, Amazon, Stripe и така нататък от всички останали. Той изследва продуктовите екипи и казва, че всъщност намира разлика в това колко empowered или овластени са екипите в едните и в другите компании. Неговата книга Empowered разглежда точно това. Разликата между това как доставят продуктовите екипи в големите компании, най-успешните компании софтуерни в света и останалите. Той нарича най-добрите компании the best и казва, че в тези компании има така наречените empowered екипи или овластени екипи. Това са екипи, на които е дадена дирекцията, дадена е насоката, както говорихме за кораба преди малко. C-level е дал посоката, към която трябва да се движат и оттам нататък вече е предмет на тяхната ежедневна работа да разберат какво точно трябва да се направи, за да се стигне там, където C-level или менеджмент е решил. А пък в другите не толкова успешни компании, Марти Кейгън казва, работят фичър екипи. Или това са продуктови екипи, които той ги слага в някакъв смисъл в кавички, продуктови екипи, които правят това, което им каже C-level, директно изпълняват като директни инструкции. Например, направи по-добър онбординг. Директна инструкция от C-level. И екипа хваща и почва да прави по-добър, т.е. прави някакви заключения и да кажем шейпва някакъв подобрен онбординг. Докато в най-добрите екипи ще е дадена дирекцията и екипите сами ще решат дали да подобрят онбординга, дали да подобрят някой друг фичър и така нататък, как да използват времето си. Тоест, овластените екипи правят добрите продукти. Това може много често да го видите. За мен в България фичър екипите или тези, които просто изпълняват директно инструкции от C-level са може би 80% от всички екипи и може да видите, че продуктови менеджери, които не са се сблъсквали директно с това да взимат решения, т.е. не са били в empowered екипи, срещат голяма трудност, когато им бъде дадена голяма отговорност като част от едни овластени екипи. И тук Марти Кейгън задава един въпрос. Добре, защо просто компаниите не овластяват екипите си? Той казва, причината за това е, че няма достатъчно доверие в тях. И това обяснява защо в България основно продуктовите екипи са фичър екипи. Защото няма достатъчно доверие от страна на западните компании, ако искате към българските масово продуктови специалисти. Product Management Mindset. Изключително така
интересна тема. Може да видите тук какво си мисли, или поне какво аз съм си мислял като Junior продуктов менеджер. Какво прави продуктовия менеджер? Просто вижда някаква възможност за решение и шейпва някакво решение. Дава го разписва requirement-ите, работи с ключовите лица, стейкхолдерите за тяхното одобрение и като цяло за обсъжда решенията с тях и доставя нещо. Истината е, че при мисленето на старшите продуктови менеджери нещата изглеждат по-различно. Може да видите, тук съм илюстрирал в тази картинка как един senior продуктов менеджер тръгва на път и минава през различни ями, планини, различни препятствия, за да стигне не до решението, а до истинския проблем. Това различава продуктовото мислене на начинаещите продуктови менеджери и старшите продуктови менеджери. Че старшите продуктови менеджери и истинския продуктов менеджер се фокусира върху проблема, върху разбирането на проблема и прекарва повече от половината време не върху измислене на решение, а върху откриване на правилния проблем. Докато начинаещите продуктови менеджери се фокусират върху това да намерят някакво решение, без толкова да прекарват време в истинското разбиране на проблема. Има една книга на Робърт Грин, която се нарича Майсторството. Аз от нея съм опитал да пренеса теорията ѝ през призмата на продуктовия менеджер. Робърт Грин казва, че има 3 степени до достигане на майсторство. Майсторство Робърт Грин разбира в това, защо гениите са гениални в това, което правят. Да кажем, Моцарт, Бетовен в музиката, защо, какво тя ги прави по-различно от всички останали, които занимават с музика. Робърт Грин казва следното. В началото винаги започва всеки човек с чиракуване, apprenticeship. Аз в продуктовия менеджмент това го разбирам като да започнеш като продуктов менеджер няколко години, докато разбереш как работят нещата, горе-долу, как вървят нещата, как точно се прави това, което продуктовия менеджер трябва да отговаря. Следващата степен, която Робърт Грин въвежда е творческа активност или creative active. Творческата активност е най-дългия период преди достигане на майсторство. Той може да трае 5, 6, 7 плюс години. Знаете правилото за 10 000 часа, което гласи, че един човек може да стане професионалист в една област, ако прекара 10 000 часа в правенето на това, което иска да направи, това, което иска да постигне като професионалист. При Product Management аз го превеждам като фокусиране върху решенията. Всеки един продуктов менеджер първо започва да разбира как работят нещата, после почва да доставя различни неща, да се фокусира върху това какво да направим. Сега тук ще подобрим това, ще пуснем нов wallet, който ще е по-добър и така нататък. Докато за мен майсторството продуктовия менеджмент е да се фокусираш върху проблемите. Най-трудно се достига до него и повярвайте, това е най-трудната част. Да разбереш какъв всъщност е проблема и от него вече, разбирайки истинския проблем, да направиш 5, 6, 10 решения, от които да избереш едно. Решенията са много по-лесни и са много повече като възможност, отколкото да разбереш един истински проблем, който да решиш, който ще донесе повече потребители, ще донесе повече ревеню за компанията. Т.е. какъв проблем точно решаваш. Добре, сигурно до тук сте и така, али? Окей, добре, какви сте глупости. И тук искам да започна да се фокусирам върху характеристиките на продуктовото мислене. Има една много добра статия.
или какво прави добрия продукт менеджер, добър продукт менеджер. Задължително прочетете на Бен Хоровиц статията Good Product Manager, Bad Product Manager. Тя се намира на сайта на Andreessen Horowitz, която е неговата организация, един от най-известните световни VC фондове. Можете и даже ви съветвам да отидете в страницата на Andreessen Horowitz. Има изключително много съдържание за продуктови менеджери и ще ви е изключително полезно. Също така може да разгледате биографията на Бен Хоровиц и нещата, които е казвал, говорил, интервюта. Изключителен ум в областта на продуктовия менеджер, вече е VC инвеститор. За него най-общо основните характеристики на добрия продукт менеджер са да има страст към продукта, който разработва, да е умноват, да има емпатия към потребителите, да е здраво работещ, също така уверен, лидер в това, което прави, да разбира от пазара, добри комуникационни умения, също така това, което сме си говорили преди, да бъде, т.е. да му бъде, също така зависи от мениджмънта, да му бъде позволено да има достатъчно самостоятелност и също така да работи итеративно, постоянно. Тоест, не да достави нещо и да каже свърших си работата, ето продуктът е готов или подобрението е готово, а постоянно да продължава с развитието на този продукт и да го прави постоянно по-добър. Искам да ви кажа една практика от продуктите за стартъпи или като цяло стартиращите компании, че те се фокусират, много от основателите се фокусират върху това да доставят един продукт, който е перфектен, а не е просто работещ. Това много често спира и продуктовите менеджери от достигането на перфекционизъм. Звучи парадоксално, но ако търсиш да направиш нещо перфектно, вместо да го пуснеш и да видиш как се възприема, най-вероятно никога няма да стане перфектно. Имайте предвид, че когато доставяте един продукт, той винаги ще е незавършен. Винаги ще може да бъде по-добър. Най-малко дали защото се е променил контекста, в който сте доставили този продукт, дали защото вече е нерелевантен към пазара, дали защото се променили потребителските нужди. Това го имайте преди, че е много важно да сте итеративни в подхода си. Тоест да доставяте малка част, да виждате потребителската обратна връзка, доставяте след това още една част и така нататък. До достигане на някакво по-перфектно състояние. Сега, българския контекст. Продуктовия менеджмент в България или какво компаниите търсят. Това е един екстракт от LinkedIn. Можете според него да видите, че в България, той е горе-долу актуален от преди 2-3 месеца, в България има 2886 човека, които имат тайтъл, свързан с продуктов менеджмент. Тоест, Product Analyst, Product Owner, Product Manager, Chief Product Officer, VP of Product. Това са всичко на всичко 2800 човека. Най-заеманите тайтали в България в LinkedIn, свързани с Product Management, това са Product Manager 1821 човека или 63% от общия брой, Product Owner, Senior Product Manager и така нататък, може да видите. И кои компании дават работа на най-много продуктови менеджери в България? SAP, 68 човека работят на продуктови позиции в SAP или SAP, както се казва на английски. PaySafe също имат доста добра база от продуктови менеджери. След PaySafe може да видим, че банка ДСК се представя добре, т.е. това е хора, които имат такъв тип
тайтъл в тези компании. Имайте предвид, че има много хора, които вършат продуктова работа, но няма такъв тип тайтъл. Много консултанти, много хора, които се занимават с Customer Experience и така нататък. Също така има в много компании технически лидове, да кажем тех лид на технически екип, които изпълняват и продуктови роли. Пък има компании, където маркетинга изпълнява ролята на продуктови менеджери. Например, тази функция, доколкото съм запознат в SiteGround, е под някакъв смисъл маркетинг функцията в компанията. Xperia на едно и така нататък. Сега, тук искам да ви покажа резултати от анкетата, която правим с Product Tank София всяка година. Може да намерите анкетата в групата Product Tank София Community. Правим ежегодна анкета за състоянието на продуктовия мениджмънт в България. Компании, какво търсят компаниите, как се променят изискванията към кандидатите, заплати и така нататък. Това от последната ни анкета може да видите една характеристика за продуктовите компании в България. Това, което ви казах по-рано, какви всъщност са продуктовите екипи в България. The best или the rest. Може да видите, че продуктовите менеджери казват, че част от техните отговорности, това е дясната графика, част от техните отговорности са да направят продуктовата визия в продуктови изисквания. Второто, което може да видите. Това оказват 78% от хората, които са участвали в нашата анкета, които са с title Product Manager или Product Owner. 78%. Това означава, че в България maturity-то или зрелостта на продуктовите специалисти не е толкова висока, защото, както сме говорили, част от изискването към Product Management ролята, разбира се, да може да прави продуктови изисквания, но част от задълженията на ролята Product Owner е да прави това, т.е. Product Manager трябва да може да го прави, Product Owner това е неговите изисквания. Се изисква да може да прави да може да прави продуктови изисквания, да пише requirements. Също така, компаниите какво казват, пък от друга страна? Най-големите предизвикателства, когато не имат продуктови менеджери. Това е пак от нашата анкета. Казват 47%, че няма достатъчно умения за продуктов менеджмент в кандидатите. 46% казват, че няма достатъчно домейн експертиза, т.е. че не разбират това, което компанията им прави. Например, финтех да разбира от финанси. И така нататък. Може да видите цялата анкета в групата ни. Как да станете продуктов менеджер? За да не става прекалено дълъг този курс, оставям тази част за второто издание, за втората част, продължението на този курс, който ще намерите в същия канал. И надявам се да ви е интересно. Можете да ме намерите в LinkedIn, където да ми пишете с обратна връзка за този курс, както и какво да бъде покрито в следващи продължения на курса. Това е за сега от мен и ви очаквам в втората част на курса, в която ще разберете как да станете продуктов менеджер.